ли връзка между техни действия, хора там от общината, от регионалните дирекции, които говорят за конкретни злоупотреби, например от длъжностни лица? Това наистина е незаконно строителство в мащаби, в които не съм си представял някога в дългогодишната ми практика, че мога да установя. Виновните, разбира се, има други органи, които ще ги намерят или ще ги посочат, но недъзите и периода, в който се е случвало, ще го кажа, за да си направите изводите всеки. Първо, средата на 23-та година е издадено удостоверение за търпимост на сгради, които не са били построени. Тогава е било управлението на ГЕРБ, защото ме попитате, в Варна. Това е издадено от главен архитект на район Приморски, за да сме точни. Тези сгради не само не са били изградени в голямата си част, но със сигурност пък и тези, които са почнали строителство, не е през 2001 година. Съвсем очевидно е от всички документи, които се установиха, включително и с ортофотоснимки, е ясно, че тези сгради ги няма. В 2019 година, аз вчера, онзи ден, когато бях във Варна, показах тези ортофотоснимки. Така че тук очевидно става въпрос наистина за една документална измама. Това, което направих, защото единственият, според мен, замесен по случая е началника на кадастъра във Варна, защото той доста услужливо ги е попълнил в кадастъра. Неговият отговор беше, ама те ми предоставиха документи. Моят отговор беше, ама можеше да се провери в ортофотоснимките, както аз проверих за 5 минути, за да разбера, че тези сгради ги е нямало. Още повече, че когато си издавани удостоверенията за търпимост, няма подробен устройствен план. Тоест, те не отговарят на градоустройствена норма, което е също задължение да има статут на търпимост. Сега обаче ще продължа с времето напред. Да, шефа на кадастъра от днес трябва да има заповед за уволнение. Аз го казах много ясно и когато го кажа, знаете, че се случва. Най-вероятно и други органи се интересуват от него. Но пак казвам, това е най-малкото провинение в тази история, за която ви разказвам. Безспорно, контрола по строителството на всичко това, което се е случвало, е от община Варна. Сградите са категория, която подлежи на контрол от общината. Сега си разпределите времето на ГЕРБ, на сегашния кмет, на когото искате си го разпределите. Всички знаем. До ден днешен контрола е от община Варна. Общината е административната единица. Сега установихме, че има допуснат изработване на подробен устройствен план. Внимавайте, януари 25-та година. Тогава, когато кметът твърди, че е имало сигнали вече за незаконно строителство. Не може да бъде допуснат подробен устройствен план с цел узаконяване на законно строителство. Казвам ви го текст от Закона за устройство на територията. Виждате ли каква организирана слепота е строителството на цялото това селище? Нали не очаквате регионалния министър да ви каже точно каква е причината, защото аз ви разказвам какви са пропуските. Те са толкова ясни, че буквално блестят в очите ни. Така че от тук нататък ще има много работа. Най-вероятно и за прокуратура, най-вероятно ще има работа и за полицията. Знаете, че е имало преписки и е бил направен опит да бъдат прекратени. Тоест мащаба става много по-голям. Знаете включително, че сегашният министър-председател Радев, който тогава в качеството на президент също е имал съмнение изобщо за начина на инвестиции от собственика на фирмата към ДАНС. И въпреки всичко този човек е бил реабилитиран и върнат държавата.
Виждате ли колко дълбоко е пропито било обществото ни към този момент. И като че ли най-малката част е, че имаме незаконно строителство. Голямото питане ни е кой го допусна и кой наистина през цялото време стоеше с широко затворени очи. И те не са били едни очи. Били са страшно много очи. Така че ще има много работа за безспорно беззаконие, защото Варна ще се превърне, в случая на Варна ще се превърне в емблема на беззаконието от последните 3-4 години. Законът е ясен. Незаконното строителство се премахва. Точка. Има ли упражнен натиск върху вас или върху кабинета, след като почнахте разплитането на този случай? Говоря за натиск, дали било политически или пък дипломатически? Да личи, че има натиск, мисля, че ви отговорих.